Така, днес продължаваме пак с едно за Wi-Fi и атаките, които има по него. Това е по което стигнахме предния път. Първо ще разгледаме Web слабости. Казахме, Web не трябва да виждате никъде и не трябва да ползвате. Повече без панел, отколкото с Web. Търки 54 слабости на Web. IIS слабости. Brute Force на Bishop Kira и Bugger Dive ще разгледаме. Weak Crypto. Web като цяло използва кофти алгоритъм за криптиране, който отдавна е счупен. Когато се помисли по такова, все още не беше счупен, но в момента е, да кажем, 15 години счупен. Така че няма смисъл да се занимаваме с него. Fragmentation атаката след малко пак ще е повторя. Чоп-чопа, режем едно байтче и това байтче може да го реплейсим с някое наше байтче и с проверка на чексумите към АПЕТ, когато изпраща фрейма. АПЕТ ще ви каже това валидна информация или не е валидна информация. Тъй като 256 фрейма да изпратите не е кой знае колко, но 256 по 1500 плюс хедерите на Wi-Fi не са чак толкова много. Съответно, много бързо може да изгенерате трафик, който да е валиден и да реплейсните реално трафик на клиент, който има валиден connection в момента. Така, association и deassociation атаката. Така, fragmentation. Това, което казах третия път е, че когато ви е фрагментирана дейтата, вие използвате един и същ key за всички фрагменти от пакета. Какво ви казва, че вие може да имате един валиден пакет, един валиден фрейм изпратен от клиента с един key, втори, трети със същия key. Това, което вие може да направите е да вземете други данни със същия този key, който вие виждате тук като CypherText. И да намерите нещо, което е валиден пакет, като изпратите 256 пакетчета с различните вариации, които са възможни 256 вариации на АПЕТ и АПЕТ да ви каже коя е валидна комбинация. И което ви може да изпратите валиден фрейм на мястото по средата в даден connection. Това е Web Segmentation. Така. Чоп-чоп е нещо, с което ви може да отрежете един пакет. Просто виждате тайфа, който минава, взимате едно пакетче, пробвате, не пробвате грешка, базирано на fragmentation атаката, ето къде така, взимате пак валидния CypherText и вие можете с този CypherText да ги изгенерате и да подмените, т.е. да подмените дейта в стрима. Това нещо 2008, 2009, 2010, всяка година имаше някакви апгрейди на тази атака. Мисля, че 2007 е първия вариант на тази атака, която излиза. Тоест, много стари неща. Така, след това IIS-а. IIS-а като цяло е много хубав алгоритъм, когато използвате достатъчно голям key. Съответно, когато имате по-малко от 128 бита в момента, както е в случая при използването на WPA, тук вече говорим за WPA, а не за Web, имате по-малка част валиден key. Защо? Защото имате много голяма част построяема информация вътре в Wi-Fi фрейма и оттам това, което беше адрес 1, адрес 2, адрес 3, адрес 4, адрес 4, прекалено много информация, която вече е публично available, която се представа силата на този key до 85 бита. И това е анализирано от математици и се казва толкова. И математиката, както казах в началото, не я разбирам, не мога да ви я дам, но това си е проблем. Следващото нещо е, пак ще ви рефърна към крипто лекцията, където ви казах, че когато използвате initialization vector или nonce, този nonce трябва да бъде използван само веднъж. Проблема е, че nonce може да бъде много лесно предиктът в WPA, като имате private field, който знаете, че е еднакъв принцип. Имате адрес 2, който вие знаете, адрес 2, който ще бъде destination или source, в зависимост от
вида на Wi-Fi пакета, плюс пакет number, което може да го предикнете базирано на това дали сега започва connection-а или е минава някакъв трафик. При което това нещо е генерира на тия трите неща обнати ви дават намъсна. Тоест той не е толкова много уникален, предвид, че имате две полета от тези неща, които вие много добре знаете. И имате пакет number, което ви е нещо, което трябва да извъртите, което е integer, който можете да го изброите много важно. Не е random integer, а е не е точно от едно. Така че доста предикано. Hall 196, защо се казва така? Преди да стигнат в него, все още най-големият проблем на Wi-Fi-та е brute force на паролата. Тоест, сега имате два казуса. Единият е, че може да brute force-нете паролата, само ако кепчърнете хендшейка между един клиент и AP, кепчърнете го, което е да кажем да снима пакета, 20 пакета, 20 фрейма, Wi-Fi фрейма, кепчърнете ги и после върху този кепчър, върху този трафик, който сте кепчърнали, спуснете тулче, което анализира трафика и пробва да брутфорсва с различни пароли, дали хендшейка ще мине. Можете да емулирате се едно АП-то от другата страна и клиента от едната страна и софтуерно и да проверявате се едно клиента изпраща тая парола и да се верифайне паролата. И това може да го направите офлайн, т.е. не ви трябва АП-то постоянно да брутфорсвате, може да го направите офлайн. Проблема на това нещо е, че повечето пароли са тъпи. Не е изключително сложно да си напишеш тулче с дикшенери, което да пробва тези 10 000 пароли и за 10 секунди да изкараш паролата. Особено ако отидете на някой хотел или ресторант и така нататък, или летище даже, много често се случва да имат някакви пароли. Тези пароли са от типа името на хотела, името на града, номера на хотела, телефонния номер, част от номера на адреса и такива неща, изключително прости. И аз даже съм си написал едно тулче, което генерира дикшенери точно за такива. Ти му даваш адрес, телефон, име на хотела, място, където се намираш и то ти изгенерира един дикшенери и след малко ти дава директно паролата за Wi-Fi, защото тя не е много трудна базирана на този дикшенери. Съответно, брутфорсването е много сериозен проблем, когато ви е къса паролчката. Под 8 символа е напълно безмислено да слагате парола. Това телефона ви ще го кракне по-бързо, отколкото ви да се каква беше паролата за това място. Така че аз бих препоръчал 12 и повече символа, като тя имате преди, че е много АП-та по-старички. Просто интерфейсите, там където вие си сетвате паролата, не поддържат повече от 8 символа. Тоест, вие можете, не, те ще приемат 50 символа парола, но ще къпнат първите 8 и ще ползват само първите 8. Останете язък. Това си е върден казус. Другото интересно нещо е, много хора ще ви кажат, добре, ама ние пък ползваме Enterprise Authorization, т.е. имаме юзер и парола. Ако по някаква причина знаете юзера, което може да се случи да го знаете, защото радиосторизацията, ако можете да в локалната мрежа да сте мените middle на радиуса, може да видите всички юзери, които отиват на данни, паролата е вкриптиран текст, обаче юзернейма е clear text. Другото често нещо е, че на повечето места юзернейма или имейла на клиента. Това, което се случва е, че го ставят паролите и пак можете да вземете комбинацията юзернейм и парола да ги брутфорсвате, не е много по-сложно. Има други варианти, където Enterprise Authorization е базирана на departments, примерно admins, support, sales, това е юзера. И след това тия хора от sales имат примерно 10 пароли, тия хора от admins имат 8 пароли, тия от support имат 10 пароли и така нататък. Изведнъж се оказва, че имате много повече възможности да оцелите паролата, отколкото когато имате само една. Така че имайте го това предвид. И така, Hall 196 се казва така атака, защото 2010 година и ER, какво бяха забравили ги, открият една много готина атака, която се намира в спецификацията на Wi-Fi протокол, на случая тук на WPA, който се намира на 196-та страница в спецификацията. Сега, тази атака изисква вие да сте в момента авторизирани към това АП, т.е. по някакъв начин да сте се вързани.
Идеята е, че вие можете да, тъй като знаете груп развитие на технологии, извинявам се, груп технология, който се използва за broadcast информация, т.е. да изпращате broadcast пакети, тип какъв ми е IP адреса или пък кой IP адрес, кой MAC адрес провайдер на този IP адрес. Това, което може да направите е да отговорите на Wi-Fi клиента, който се намира на същото АП, без wired мрежата да разбира. Защо това е важно? Защото wired мрежата може да има някакви допълнителни специфични протекции за, или рестрикции, за да не може да се случва това нещо. Тоест да не можете вие да отговаряте с MAC адреса на рутера, примерно, или с MAC адреса на DHCP сервера. А в същия момент, тъй като това не стига до wired мрежата, директно мина на Wi-Fi. И тъй като това е с груп темпорокия, т.е. той ще бъде авторизиран пакет, всеки един клиент, който се вързва към едно АП, това е по-стандарт, задължение за всички АП-та да го поддържат и клиенти. Всички клиенти ще получат автентичен пакет, все едно е дошъл от gateway в мрежата, от рутера, от DHCP. И така ефективно може този клиент, който в момента изпраща тия пакети, да стане main in the middle за всички клиенти на това АП. Интересният казус в тази посока е, че това, когато имате wireless distribution network, тип когато имате предаване на Wi-Fi сигнала на интернета ви през multiple АП-та, ефективно сте разширили ефекта на тази атака в целия Wi-Fi distribution network. Тоест това, че се мести от едно АП на друго АП, просто ви помага да достъпите повече и повече клиенти. Ако вие се намирате на това АП, което е с кабела, реално от него да тръгна сигнала към другите АП-та, то тогава всички клиенти назад можете да не спувате какъв си искате пакета. От broadcast пакета, не заради груп темпорокия, но да, можете. Някакви въпроси тук нещо? Добре, проблеми от драйверите. Първо ще говоря за фъзинг, после ще ви кажа за няколко смешни атаки за драйверите. Фъзинга, идеята е, вие да генерирате random bullshit поредица от битчета и да ги изпращате на Wi-Fi. Тоест, те могат да изглеждат като noise, но са подредени в структурата на Wi-Fi frame. Това, което се получава е, че драйвера от другата страна трябва да прочете този Wi-Fi frame и да се опита да пасне съответната част, примерно като MAC адрес, съответната част като priority field, съответната част като data част от фрейма. И това нещо, ако не успее да го пасне поради някаква причина, това, което ще се случи е да крашне драйвера. Обаче, драйверите работят в kernel space. Какво означава това? В user space, т.е. програмите, които използвате, web сервери, които използвате, те никога няма да получат този пакет. Когато крашнете в kernel space, това има няколко възможни варианти. Вариант едно, крашвате и се получава само някаква грешка в кърнела, продължава да се работите. Вариант две, получава се фатална грешка за кърнела ви и машината ви умира. Буквално машината ви Windows Blue Screen AD. Linux един черен екран, backtrace. Mac замръзва. Давам ви пример, какво ще се случи, когато драйвера не може да разбере за какво става въпрос. Вариант три, който е най-опасният е, всичко продължава да се работи, но драйвера е в един такъв стейт, в който вие сте могли да настроите поинта, специфичен поинтър на драйвера да поинтва към нещо, което вие искате. Това защо е проблем? Защото вие вече може да направите remote code execution, като използвате вече някакви странни данни в Ethernet, в Wi-Fi frame, при което може да направите този remote code execution да стигне до remote root shell. Защо да мога root shell? Защото каквото и да стартирате от кърнела, то е с root. Така, сега, Apple Bug 2012 май беше на един DevCon. Човек обясняваше точно за проблеми с драйверите на Broadcom май беше, не помня. Нещо, което имаше в Apple тогава. И както го обясняваше, каза, сега виждаме ето и тези клиенти. Йоп, един root shell, директно един Apple. Човека веднага се затвърва и го изключи. Това е интересният казус, просто бъг в драйвера може да ви донесе доста сериозни неприятности.
MAN Wi-Fi е също драйвер, който се използва под Linux и под BSD. Имаше също сериозни такива security проблеми с remote code execution и DOS на машината. Под DOS, разберете, убива я. Така че тия бъгове изобщо не са за пропускане. Трябва да имате преди, че много от тия бъгове не могат да се оправят, поради простата причина, че са в силиция на в самия чип. Не можете да сложите фърмуер и да се оправи проблема. В някои от тях, просто като са имплементирали това, са решили да не го правят в фърмуер, за да е бързо, не, да има голям перформанс и много добър power factor. Обаче, когато нещо е имплементирано грешно, изведнъж вече имате много сериозен проблем. Друго важно нещо, което го имаме и по принципи в Ethernet картите, самата карта, Wi-Fi картата, може да има фърмуер, който дава, който има management control. Тоест, той си има операционна система. Имаме такива сървърни LAN карти, имаме такива Wi-Fi карти, при което вие това, което може да направите е да експлойтвате не кърнела на компютъра, на който е, а кърнела на това, което рънва на самата Wi-Fi карта или LAN карта. Тогава, реално, потребителя, дори администратора на тази машина, не знае, че отвънка нещо се е случило. Изобщо не вижда този трафик, защото той по принцип не стига до нея. Това са едни други проблеми, които за сега няма да обсъждаме. Така, някакви въпроси тук, защото свършваме с Wi-Fi. Малко тулинг имате за Wi-Fi, за да не кажете, че говорим просто теоретично нещата. Тия тулове, които са изписани тук, всичките се използват в практиката. Ако си свалите един Kali Linux, ги има pre-installed, да правите различни неща. Да, вече не му викат Backtrack, Kali вече, не трябва да бъде презентацията. Така, AirCrack е съвкупност от няколко тула, които ви дават възможност да направите capturing на Wi-Fi трафик, на Wi-Fi трафик, можете да направите deassociation атака, можете да направите password brute force атаки, въобще доста неща, но и този пакет доста надразна себе си според мене. В общи линии стандарта, когато започвате да работите с Wi-Fi cracking и Wi-Fi атаки, е първото нещо да имате задължително AirCrackNG, всичките тулчета. След това Pirate, аз това много го уважавам, това ще ви го покажа другата седмица как работи. Това нещо може да се използва за deassociation, може да се използва и за едно от най-готините неща, какво е на пароли, което е много готино, защото може да го използвате с NVIDIA CUDA, примерно с OpenCL можете да го използвате, да направите дистрибутирано върху няколко машини да работи. Много някакъв тул, който ви дава възможност да кажете, вземи ми този трафик, дай ми тази парола. Не, по-общи линия. Така, NK3, Brute Force, да намерите скрито SSID. Сега трябва да разберете, че SSID-то така е, че го има в фрейма, трябва да го имате. Това, че не е сложен флага, да се вижда или не, няма никакви значение. Някой вече е асоцииран, задължително ще бродкастне SSID-то и вие ще го намерите. Просто трябва да слушате постоянно за това. Проба на Netflix, тук си има преди, че може да направите DOS на АП-то за всички клиенти, които могат да се асоциират към него. Не казах, че имате една таблица за асоциации. С MDK можете да направите така, че към това АП вече никой не може да се асоциира. Просто може да напълните таблицата, след известно време просто да правите малко пакетчета, колкото да допълвате, защото те не експайрват. И допълвате. Ако оставите едно малко устройство, е такова на кибрита на кутийка, можете да се спокойно това нещо да го държите цяла седмица, да не работи. Има да се чуди администратора, ще работи и рестартираме. Ще работи, да кажем, 5 минути, докато напълните пак таблицата. Тъпото е, че тази таблица е в чипа отново. Съответно, нямате никакъв тулинг от гледна точка на user space или на кърнела, да разберете, че таблицата е пълна. И много разкрита атака. Fake AP, да, можете да се представите на дадено AP с това, просто отпускате и точно fake на AP-то, но реално това може да го направите с EW config командата под Linux, така че няма...
Това е просто безмислен фичър, според мен. Да, можете да деаутентикейшън атаката, деасоциейшън атаката, може да я направите с това тул, просто пускате го с една опция и всички, които са били закачени там. VPAR Denial of Service, пак да не можете да се конектнете към VPAR, като вече атакуваме самия TUCKIP ISM алгоритъм за Authentication и Wireless Distribution Service Networks. Реално това, което прави, е да се представя за допълнителния APT от този VDS и да чупи възможността на APT-та да си предават сигнала нататък. Кисмет е второто нещо, което е смятано за стандарт, когато ще говорим за Wi-Fi. Тото ви дава сканиране на всички канали, дава ви информация на кой канал, с какво security е, с какъв стенд го виждате, дава ви възможност да кепчерате трафика, дава ви възможност да намерите коя мрежа е там като SSL и дори да е hidden. И пасивни конека събира цялата информация, т.е. вие не трябва да сте вързани към мрежата, просто си го пускате и си слушкате. Да, ви чакате няколко часа, примерно, затваряте лаптопа и си тръгвате с нужната ви информация. Така, sniffing, разбирате, това е Layer 2 sniffing, т.е. снифвате Wi-Fi фреймове, не Ethernet директно. И ви дава допълнителна възможност да снифвате и други неща, които са на тези частоти, като например техните телефони. Така, за да може да работи кисмета, ви трябва Wi-Fi драйвери да поддържат това нещо, RFMON. Не всички Wi-Fi драйвери поддържат. Intel поддържа, за другите най-разпространеното друго нещо е Atheros, което се използва като девайс. Така, имам два линка на сайта с допълнителна информация. Някакви въпроси за пробвате? Добре, аз ще върна само малко назад, защото има няколко, които не съм ги споменал. Хайде, къде ми отиде шока? Така. Hashcat е писано от Софианец. Е много готина програмка, която в момента е стандарта за кракване на пароли за Wi-Fi. Буквално стандарт. Можете да се усвоите. Wireshark е тулче, което вече ми се показвах за анализ на network traffic. OpenWrt е де-факто стандарта за open source wireless routers. Това е Linux дистрибуция, която се използва само за, добре, не само, основно за Wi-Fi рутери, която замества stock firmware, който идва на вашия Wi-Fi. И това си чист Linux, вие сте си администратор там, може да си направите каквото искате и е доста по-секюр от повечето неща, с които ще ви дойде вашия Wi-Fi рутер. Така. Това беше Wi-Fi, затваряме го и отваряме. Следващата ни лекция, следващото нещо, което си говорим е IP. Да? VPA3 в момента не е стандартизиран, не смятам да говоря за нещо, което ще променят още 15 пъти преди да кажат окей. Тоест, мога да кажа, че в момента тестват някакви неща, но когато всеки един от тия нови authentication стандарти, когато е излизал през годините, първо излизат някакви девайси, след това излизат други девайси, които не са compatible с първите девайси, след това вече, като излязат третите девайси, тогава вече имаме нещо, което работи. Към момента VPA3 не се съпотва от почти нищо, така че теоретично е хубав стандарт, който решава проблема с малкото крипто, което имаме в момента в VPA2, което си е проблем, защото ни дава лесна възможност да брутфолсваме. Когато изчезне тази лесна възможност да брутфолсваме, реално вече дори по-уик парола няма да ни чак такава драма, както е в момента. Като в момента това не е решение в VPA2, то няма решение. Да. Че едно устройство Pineapple, дали си споменал за него, може би се спомнял. Не съм споменал за него, просто причина, че това вече е по-скоро към тулинга за пентестери. И то използва абсолютно същите тия тулове, които аз ви споменах. Тоест, то не е нищо различно от това да имаш едно OpenWrt с тия тулове инсталиране на него. Pineapple специално не е OpenWrt, мисля, че е чист Debian. Базирано на Debian дистрибуция имаше отгоре, но имам вкъщи, му не помня с колата.
Така, та идеята е, че тия тулове, които са готов хардуер, който имаш, те не са някакъв специфичен хардуер. Не? Те са или Intel или Atlas Wi-Fi вътре, с някакъв чип, който някакъв систем от чип, не е някаква платка, която има Linux дистрибуция с съответните тулове инсталирани. Kismet, ARKNG и така нататък. Имате NDK, просто имате някои от тези тулове, Pineapple, има готин веб интерфейс, където може да отидеш и да го кажеш, ай сега, той де аутентикейшн атака, може да се SSH от него и да пуснеш NDK. Плюс това, зависимост от това, което искаш да постигнеш, освен MDK има поне още 3 или 4 тула, които правят деасоциейшън атаката, съответно за специфичните атаки може да се избавим друг тул. Така че това не е, не е нещо мега по-добро от това, което можеш да постигнеш на лаптопа си. Разликата просто е, че направено ти е по-удобно. В случая, затова казвам, че това е по-скоро към пентестер туловете. Ако говорим за такива неща, задължително трябва да се спомене HackRF, който е радиоанализър, който работи от много ниски до много високи частоти. Може да го използвате даже и да си направите, ако искате, GSM клетка. Но това вече са пентестер тулове, които не разглеждаме точно в клас. Което иска, може да си го поговорим отделно. Добре, след като разгледахме Ethernet и Wi-Fi, което е носещата среда на кабелите, и след като ви обясних, че Ethernet, т.е. надявам се вече всички разбрахте, че Ethernet не е нещо, което може да използваме за глобална мрежа, поради простата причина, че адресацията е проблематична в свичовете, малките MAC адрес-таблици. Това, което може да направим е да помислим какво може да сложим отгоре, за да направим адресацията малко по-смислена. Тоест, в тази сграда, в FMI, имаме номера на стаи. Ако приемем, че номерата на стаите са нашите Ethernet адреси, MAC адресите на всяка една стая, ние много лесно може да се ориентираме в FMI. Обаче, абсолютно същите номера на стаи, сигурно ги имаме и в химическия, сигурно ги имаме и в ректората, и в много други сгради. И където имаме стая 211, тя ще се повтаря във всяка една друга сграда, не така, което ни е проблем. И това, което носи следващото нещо, за което ще говорим интернет протокол е адресацията, която е по-скоро свързана с тип пощенския ви адрес, който има един пощенски код, който има улица, който има номер на сграда и след това в сградата може да е адресирано до дадено име. Не така. Малко ще ви разкажа за историята на IP, какви неща има в него, адресирането, самите адреси. И след това ще разгледаме IPv4 header формата и как се случват нещата в самото нотиране. Интернет не е много нова мрежа, не е много стара. 69-та година е първата версия на интернет, която познаваме, ARPANET. И тя прехвърля първите IP пакети тогава. Забележете, че 5 години по-късно за пръв път се получават, се дефинира TCP Transmission Control Protocol, това, което реално в момента е стандарта. Същата година, не същата, следващата 75-та се появява UDP, който също е част TCP IP спека в момента. 81-та се сертифицират още, не се сертифицират, грешно се изразявам. Специфицират се какво точно трябва да бъдат тези протоколи с доста апдейти. И сега преди да минем нататък, аз искам да ви покажа какво точно представляват тези стандарти. Така на черен екран сигурно не се вижда много добре, затова на бял екран. Сайта тук е tools.ietf.org. IETF.org Internet Engineering Task Force. На този сайт реално се виждат стандартите, по които работи интернет. Сега в случая тук съм отворил едно нещо, което се нарича Request for Comments или RFC, което за вас вече е стандарт. И Request for Comments в случая RFC 791 дефинира едно нещо, Internet Protocol. Искам да забележите тук така. Това е DARPA Internet Protocol, Defense Advanced Research Agency-то на американците. Сега това е от 21-ва, реално интернет протокола имате още от 80-та година. Имате малко по-рано даже. Ето къде така 128, а 128 мисля, че го няма като стандарт вече. И това, което ще разгледаме е интернет протокола.
къде да се скрола надолу, няколко неща за как трябва да сърчвате тук. Забележете, че тук има Updated By, а в предната част пише Obsoleted By. Сега, Obsoleted By означава, че този стандарт, в случая, който гледаме 760, не се използва вече и никой не трябва да го спазва. Този, който трябва да се спазва, е 791. Updated By означава, че този стандарт е разширен, т.е. добавени са някакви неща от друго RFC, което ще разгледаме след малко. Ето тук имаме Updated By, ето тук други RFC-та. И тук в случая имаме едно, което ви дава Definitionated Services Field. Това реално вече не се използва също. Но ви казва какво точно обсъдите. Така, връщаме се обратно на този тук. Имаме всичките други, т.е. за да знаем какво е интернет протокол, трябва вече да знаем да сме прочели тия три стандарта, иначе все едно не сме прочели какво е какво е интернет стандарт. Сега тъпото нещо е, че на всяко едно, което отворим, забележете, има updates, еди си, т.е. то добавя и към някакви други. И понякога има Obsoleted By или директно Updated By, което означава, че се разширява и разширява още стандарта, който трябва да познава. Сега Type of Service, забележете, че това тук е Obsoleted By 2474, ето и тук е така, това, което отворихме. Тоест, ето тук е това, което видяхме. И имаме още едно, което трябва да отворим. Това е 1349, не 6864. Така, ID Fielder, как точно се използва ID Fielder на интернет протокол. Имаме отделно RFC. Така, сега като разгледахме тази част, как трябва да ги четете тия неща? Защо ви казвам тия неща? Защото независимо колко advanced си мислите, че сте и колко абстракции използвате, т.е. вашия софтуер реално никога няма да създаде IP пакет директно. Не се случват такива неща, много рядко. Вие все пак трябва да познавате протоколите, които използвате и да знаете какви правила спазват те. Съответно, това, което виждате тук е debug contents на съответния протокол, какво точно се дефинира. И аз това, което искам да ви покажа е ето така изглеждат фигурите, които имате в тези RFC-та. И ще погледнем Type of Service специално, защото това е много готин с неговите фигурки. Така. Ето ви, това нещо е картинка, която показва нуле в първи, втори, там 8 бита. И как те се използват. Забележете ги. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, 8 бит. 0 е бо, какво е? И тук всяко едно нещо се нарича field в случая, се ви казва. Понякога го казвам бит, понякога е field. Важно са тия неща да ги знаете, за да може да разбирате какво точно предавате надолу, отгоре от вашата application. В момента това, което търся, IP header целия. Трябва да има някъде тук с ръвцето, ама нещо не виждам. Това нещо гледа малко по-нататък. Това е разцепен хедър, като това показва първи ред, т.е. първите битчета, които са, вторите битчета, третите битчета, четвъртите, петите, шестите и така нататък. И тук имате първите 8 бита, вторите 8 бита, след това имате третите, четвъртите 8 бита. Всеки дни 8 бита, много често ще ги видите да се срещат като октет. Не са супер страшни за четене, повечето са по-кратички, това не е като Ethernet стандарта, който вие хиляди не знаеш колко страници. Тук съвсем спокойно имате да кажем стотина страници максимум някоя RFC, което трябва да го прочетете и да разберете какво се случва в него. Това ви казва как да работи съответния стандарт.
Пак ще говорим за топтички. В общи линии минаваме на трети слой от 8 модела, което ние не е акредитацията, където имаме IP протокола, IPsec, ICMP, IGMP, OSPF и подобни протоколи. Така, пак казваме, IETF стандартизира нещата, като имате различни типове RFC-та, някои са само informational, т.е. да ведат някаква информация, че нещо се случва по даден начин. Без current practices са неща, които трябва да прочетете задължително, независимо от дали някакъв ще се наложи да ги имплементирате, защото това са нещата, които по пътя в мрежата някой имплементира. Това са препоръчителните практики за настройка на рутер, за настройка на хост, за настройка на каквото и да е мрежово устройство, ги имате там. Идете експериментал, такива, които в момента се работи по тях, не е сигурно не, дали ще се стандартизират или не, и съответно се променят много често. Имате такива, които вече са стандарт. И ви показах updates, updated by, absolute, absolute by. Ви ги показах вече. Така. 791 съдържа IP, като имате 1349, което ви показва Type of Service допълнително. Имате ICMP в 792, Internet Control Message Protocol, който е апдейтван многократно, не е само тия двете. Просто тия са най-доминант changes. Имате допълнително тук различни части от IP протокола, които са допълнения на текущия VIP протокол. И сега нека да разгледаме как ще работи интернет. Първата част. Имате едно нещо, което се нарича end-to-end principle. Като идеята на end-to-end principle е на апликейшените ни трябва да им пука как работи мрежата, стига те се получат пакетчетата. Като тях не ги интересува пакетите точно какво са, но е важно, че мрежата по никакъв начин не гарантира, че информацията им, информацията, която апликейшън е изпратил, ще пристигне от другата страна с същите данни. Т.е. същите данни от едното място до другото място не е гарантирано, че пристигнат същите. Т.е. апликейшъните трябва да се погрижат за интегритито на тази дейта, т.е. да се провери, че тази дейта е валидна. Така, мрежата от друга страна трябва да ви даде адресинга, т.е. да ви даде някакъв начин да намерите отсрещното пространство, трябва да ви даде рутинга, т.е. end-to-end principle. Вие, апликейшъна не го интересува как пакета ще стигне до другата сграда. Не го интересува просто да знае някакъв адрес за другата сграда и да го прати по мрежата. Как този пакет ще стигне до там, изобщо не го интересува. И давам един по-прост пример. Взимаме един маратонки от тук, опаковаме ги в едно кашонче, и ги даваме на някой, му казваме, че трябва да стигнат до другата сграда. Единственото, което ни интересува е, те стигнат до другата сграда. Не ни интересува той някой да ще използва кола, колело, костенурки, няма значение. Важното е данните ни да стигнат там, маратонките ни да стигнат там. И от другата страна, просто да проверим тези данни, дали са на... Не, може би, не е задължително, може би да получим confirmation, че маратонките са отишли от другата страна. Така, съответно, данни, мрежата трябва да им даде, в случай интернет протокол трябва да им даде адресация, рутинг, някакъв начин да се стигне до другата среда. И имаме тук едни други неща, като type of service, fragmentation и така нататък, за които ще говорим след малко. Това, което не ни дава гаранция, дали изобщо ще бъде доставен пакета. Тоест, когато имаме IP само протокол, той няма никакъв начин, самия протокол, за да установи от срещната страна дали е получила маратонките или не. Пращате ги, когато стане. Ако сте изпратили две маратонки в два отделни кашона, изобщо не е сигурно дали двата кашона ще пристигнат по едно и също време, дали ще пристигнат първо левия после десния и първо десния после левия, няма никакво значение. В случая за интернет протокол изобщо не е ясно. И тъй като това е интернет протокол и не са физически данните, може да се получат два чифта маратонки от другата страна, въпреки че ли сте изпратили един. Това е защото имате пакети. Да, други интересни неща са, че може да е празен кашон, въпреки че вие сте пратили изпратили кашон с маратонка, заради грешно съдържание. Да? Има ли част на дата, ретрансмишън, за да получи ретрансмишън? Не, няма за ретрансмишън.
Дуплицирането се получава, когато един пакет реално е минал през рутер, който го е изпратил към един рутер и в случая от тази страна се е случило примерно да ви поиска фрагментация или сте имали equal cost multipath на линка и може да получите рутера, просто да го е дублирал и още един линк, докато го изпраща още по първия. Рутера може да направи дупликация на пакета. Може да е и без фрагментация. Ако ти имаш equal cost multipath в някои имплементации, изпращаш два пакета по двата линка и единия ще бъде дропан на другата страна, няма без значение. Просто в зависимост как са настроени пътищата на даден рутер, той може един, да получава един пакет от едната страна и да праща 4 от другата страна. 4 еднакви линкове, но по различни линкове. При което не би трябвало някой да от другата страна помисли вече, като долу тия, какво да се случи с тях. Така, важно интересно нещо е, че в интернет протокола нямате никаква гаранция за данните. Тоест, ако да вземем следното нещо. Интернет протокола работи върху Ethernet. Ethernet, казахме, че има MAC адреси, имате CRC чексума. Не е така. Ethernet по никакъв начин не ви гарантира, че ако свича получаващ фреймовете на единия спот, изпращаш фреймовете на другия си под, има проблем с паметта си и битфлипва абсолютно всичките битчета. Просто ги връщам обратно. Тогава CRC чексумата ще излиза 100%, защото тя е просто проверява пълната поредица и ако всичките битва ги флипнеш, реално ти си променил дейтата, но от другата страна CRC чексумата по никакъв начин не може да го хване това нещо. По същия начин интернет протокола не проверява дали имате устройство, което прави подобен трик, който гарантира пак, че CRC чексумата в интернет протокола ще е валидна, но данните няма да се валидни, разбирате? Тоест, грешки в преноса са грешки в преноса и апликейшъна трябва да се погрижи да знае тия грешки дали са проблеми за него или не. Така, адресацията в IPv4 използваме 32 битови числа. Без знак, съответно имате 4 и 294 IP адреса. Което може да се струва като много, но в момента от 5-6 години IP адресите свършва. IPv4 е ресурс, който вече няма. Не се шегувам. В момента един IP адрес струва средно около $12-15. Една мрежа след 24, си го умножете това по 256, ще разберете колко струва да си купите в момента едни адреси. Да, продават се, защото има големи фирми, които в началото на интернета са си взели много големи префикси, за които ще говорим и сега, но реално нямате IPv4 адреси. Това с което би трябвало да продължим напред е IPv6, което все още няма достатъчно сериозно разпространение. За IPv6 ще говорим нататък. Имате адреси, адресите са разделени така. Това число, тъй като хората не помним изключително добре числа, когато са мислили интернет протокола, са решили да го направят това 32 битово число, да го разцепят на 4 8 битови числа. И тези 8 битови числа да бъдат променени от 8 битово, не от битово байнари, в десетично число. Съответно имаме от 0 до 255, тези 4 числа, които реално, след малко ще видите, къвъртнати от десетична в двоична бройна система, всяко едно число е 8 бита. Точките са само за хората. Компютрите не използват изобщо десетичната репрезентация, когато се смята IP трафик, а се използва binary, pure binary, да не се бърка. Изключение правят тапаци като хората, които са имплементирали network адресите в MySQL, които не разбират дори това нещо и са го къвъртнали до integer node. Това е AppNet, ще ги разберете, когато се може да ги ползвате. Така, имате Unicast адреси, такива адреси, които са използвани за да може за крайни клиенти, които са от 0000 до 223. 255. След това имате от 224, това число 224, след малко ще ги видите малко по-ясно, така не става много ясно, от 224 до 239 за мултикаст, т.е.
нещо, трафик, който трябва да ходи към повече от един хост, едновременно. Имате експериментални, които вече също са раздадени. Т.е. тези експерименталните вече много от тях са раздадени за Unicast ползване, защото не свърши интернета, свършиха IP адресите и не трябваха още. Така, сега. Ще раздам малко статики, да разгледате. Прехвърлете на съседчетата, за да разгледате те. Сега ще ви обясня тия лищчета, т.е. трябва да е едното тук да погледна. Гледаме синята част само за тази лекция. Това са префиксите. Малко ще ги обясня тия префикси. За момента само дръжте лищчетата пред вас. Така, всяка машина, всяко устройство в интернет може да има един или повече IP адреси. Тези адреси са за това устройство. Сега, това не означава, че това е IP адрес на машината, това е IP адрес на интерфейса, на който трябва да получите пакета или да изпратите пакета. Това не е IP адрес на кабела ви, не е IP адрес на мрежата ви. И сега ще се опитаме да разберем за какво го използваме това нещо. Всеки IP пакет съдържа адреса на изпращача и адреса на получателя. От там нататък има допълнителна информация. Сега какво имате? Извинете. Имате една машина, която трябва да изпрати през рутер, някакъв пакет, който да мине през друг рутер, който да стигне до втората машина. Така да работи интернет. Рутера е Layer 3 устройство. Там вече имате допълнителен IP адрес. Сега това, което гледаме е частта от адреса, която ви е глобална. Тоест, в момента имаме сервиране в email. Фемия има някакъв адрес на Джеймс Балчер. Джеймс Балчер не е уникална улица, но уникална за София. Тоест може да имате Джеймс Балчер в друг град, но в случая, когато имате България, София, Джеймс Балчер, тази комбинация от България, София, Джеймс Балчер вече ви е уникална. Не така. Държавата България, града София, Джеймс Балчер. Това цялото нещо прави този адрес уникален. В интернет, IP, когато са дизайнвали IP протокола, са заимствали изключително много от пощенските адреси. И съответно, точно в интернет протокола имате две части на IP адреса. Имате мрежова част, която определя къде по дяволите се намира това нещо. Другото е локална част, което е адреса ви вътре, когато влезете в сградата, коя зала трябва да влезе. Ясно? Така. Това, което дефинира каква част от IP адреса ни е глобално позициониране, се нарича netmask. Ето и последното нещо. Имаме една netmask. Това са битчетата, които дефинират каква част от този IP адрес 65.44.96.11 се използват за намиране на къде трябва да отиде този пакет. Като пак разбирайте го така, 65 може да ви е държава. 44 може да го приемете като града, 96 може да го приемете като улицата. Идеята е, че за всеки един IP адрес, някой рутер в интернет знае на къде да го изпрати. Когато си пуснете интернет у вас, интернет доставчика задължително ви дава IP адрес, някакъв IP адрес, който да сложите у вас. Дава ви мрежова маска, за да знаете до кои IP адреси се намират директно на вашия кабел. Тоест няма за тях, няма нужда да тащите пакета към рутера, да минавате нататък. Тоест няма нужда да правим. Няма нужда да минаваме през рутера, а за тези адреси, които са в нашата мрежа, реално в нашата сграда, няма нужда да изпращаме пакет до навънка, че се връща обратно. И ние, за да го знаем това нещо, трябва мрежовата маска. Третото нещо, което ви дава интернет доставчика е IP адрес на Gateway. Този Gateway е рутера на вашия доставчик, който знае за всички останали IP адреси в интернет на къде да изпрати пакетите. И сега разглеждаме какво имаме. Дясната част, където имаме 0 нули в netmask-ата, т.е. оттам, където се почва първата 0 нататък, това ви е мрежата. Това са ви адресите, за които няма нужда да изпращате пакетче до рутера. За само за тези адреси. За всички останали, вие може да ги намерите локално и го знаете това нещо от мрежовата маска.
Идеята е, че IP-адресите са в една йерархия, която след малко ще разгледаме, която са отгоре надолу да може да разберете къде отивате. Да? Може само да видим IP-адресове? Да. Можем, ако си намеря мишката. Да. Тоест, примерно тук в нашата локална мрежа, без да се налага да минава през рутер, примерно ще бъде IP 62.4.4.96.15. Да. Това ще означава, че директно свързвам с него от свича без пътя. Да. Директно това, което правиш в тази ситуация, да разберете разликата каква е, с малко ще засегнем самите свичове, за да разберете разликата, вижте сега какво е момента. Преди това рутер, някъде сте имали свич. Тоест, вашите машини не се вързват директно на рутер в повечето случаи в интернет. Това, което се случва обаче, е, че ви на свича имате много MAC адреси, не така. И за тези IP адреси, за които знаете, че се намират във вашата физическа мрежа, вие директно питате, бродкаствате в етернета, аз търся кой е MAC адреса за IP адрес .16 в случая. Не 16 каза. Съответно, тогава вие не питате рутера, не казвате рутера, изпрати този пакет до IP адрес .16, а казвате във вашата мрежа с MAC адрес FFFF не, за бродкаст, кой е MAC адреса на IP адрес еди кой си. И вие очаквате това да бъде в локалната ви мрежа и той като го види този request, да ви върне окей, за IP адрес .16 отговаря MAC адрес еди кой си и тези двамата през всичките свичовете, с които минават, да се свързват. Ясно? Това ви е broadcast domainът, в който broadcastате. Всичко след това, т.е. в момента, в който се промени пакета да е нещо, където 90, не е 96, ами 95, 97 в случая, което не пасва на вашата мрежна маска, тогава вашия драйвер за IP протокола знае, че този пакет не трябва да бъде изпратен като broadcast в вашата мрежа, а трябва да се намери кой гейтвей за тази мрежа 96, 95, 97, каквото е там, и за там да се изпрати пакета през този IP адрес, който се очаква. Сега ще го видим това нещо, как е направено малко по-ясно. Така, нотейшена, който се извади, както ви казах, имате 4 цифри, които са от 0 до 255, които представляват по 8 бита, разделени с точки, наклонена, това N там е броя на битовете, които са в мрежната маска. Преди не знаем какви причини, много дълги години, тази мрежна маска там се преподава точно с 255 или какво си. И вие трябваше постоянно да къмвътвате от най-дълно 254, трябва да знаете колко бита са. Аз сега от... не ги знам наизуст, аз просто в случая 254 е ползвам прекалено често, за да знам, че просто е... Връщам обратно. Ето е, тук е така последния бит. Е, но... имам две бити. Следващата маска е, когато и втория бит е нула и така нататък, разбирате ли? И за хората, които могат да къмвътват от логична в десетична бройна система, това е тривиална задача. За хората, които не можем да къмвътваме на ум тези неща, или малите калкулатори, или префиксите са нещо, което ви е много по-лесно. Вие знаете, като кажем, че имаме 24 бита, ние знаем, че това не е мрежната маска. Като кажете, че имате 22 бита, автоматично махате тези 22 бита, но вече знаете, че тези 22 бита до тук са ви мрежната маска. Така. Тази слеж 24 маска е 24 бита, която е 255. Интересната част е, че в IP имате начало на мрежата, край на мрежата и имате адреси в тази мрежа. Началото на мрежата дефинира типа, примерно, сградата в EMI. Broadcast-а на мрежата дефинира до кои IP адреси ние можем да изпратим в Ethernet-а broadcast. И тези неща се смятат много лесно, като имате мрежната маска. Взимате хост адреса, в случая 62.44.96.11, хоста, ендвате го с маската и получавате network адрес 96.0. Това е мрежата, която цялата покрива, в нея всички адреси
от 0 до 256 са ви адресите, които вие можете да, до които вие можете да бродкаснете в физическата мрежа там. Така, ако вземете хоста и го ксовнете с мрежната маска, това, което ще получите е бродкаст адреса. Адреса, на който като изпратите пакетче, 255 е най-големият адрес в тази мрежа, при което като го пингнете този, означава, че вашата машина ще изпрати пакети до... този пакет ще бъде бродкастнат до всички физически машини вързани. Т.е. ще го изпратите до генерата интернет фрейм с FTTT MAC адрес, за да може всяка една машина да го получи този пакет. Като използвате IP пакета. Т.е. като използвате този, този IP адрес, мрежовия бродкаст с IP адреса, когато стигне пакета до рутера, който отговаря за мрежа 654496, този пакет ще бъде изпратен в локалната мрежа не до един специфичен MAC адрес, а ще бъде изпратен до FFFF, което свичвате и ще го изпратят до абсолютно всички портове. Ясно? Точно поради тази причина broadcast адреси не могат да бъдат адресирани директно от интернет. Поради простата причина, че вие можете да направите да спуснете IP пакет, SOS, това дето искам да го атакувам, и да изпратите към broadcast адреса на някаква много голяма мрежа, примерно нещо, което има 20 000 машини в себе си. И вие изпращате едно пакетче, рутера го изпраща на физическата мрежа, която е с 20 000 нода в нея. И всички 20 000 нода го получават това пакетче и отговарят. И съответно с един пакет, вие сте амплифицирали вашата атака 20 000 пъти до една машина. Това едно време много работеше, беше много лесно, защото така се раздаваха адресите на големи мрежи. И съответно тази атака беше изключително проста. Изпращаш на broadcast адреса на мрежата и всички отговарят много работи. Сега сте смеете, че тази мрежа е 255, не е то broadcast адреса, 255, т.е. мрежата ви е само с 16 бита мрежна маска. Е там някъде по лищчетата сега пише след 16 префикс, колко IP адреса има? Някой да погледне и да каже. 16, не знам колко е. 64 000 IP адреса. Аз сега 64 000 по 1500 байта. Ще отговоря веднъж и вие ще умрете. Така, сега какво ти беше въпрос? Това на което се наредят не е към процесор. Няма да е това по никакъв начин. Ксора е само до последната част. Сега ще го покажа, извинявам се. Сега ще го видите. Така. Последното нещо, което искам да кажа тук е рутерът в даден префикс се намира типично на network адреса плюс 1, т.е. в случая 62.44.96.1 или 62.44.96.254. Забележете, че 254, а не 255, защото ако рутера си дигне IP адрес, broadcast адреса, реално всички се едно ще пращат broadcast, а не unicast пакети за към него. Да? Би станало, ако успеем да засипем супер много информация, писал много пакети, възможно ли смисъл той екземно да бъде сварен по този начин и съответно мрежа остава ли, че това е гейтвея се едно? Така, ако успеете да щупите рутера, вие сте успели да щупите рутера, това е. Рутера не е по-различна машина от останалите машини, разликата на рутера спрямо другите хостове в мрежата е, че той има интерфейс, който ви вързва към интернет. Ако успеете да го щупите, тази мрежа няма интернет. Да. Дали ще го щупите от интернет или от вътрешната мрежа, няма никакво значение. Щупите рутера, той е щупен. Сега, рутера би трябвало да има същите качества като свичовете ви. Тоест, ако свича ви може да свичва 15 милиона пакета в секунда и рутера трябва да може да ви свичва 15 милиона пакета в секунда. Не, ако вие можете да изпратите 15 милиона пакета в секунда, това е много хубаво нещо за вас. И може да щупите рутера най-вероятно, като го напълните бройката пакет per second. Ако същите атаки, които важат за свичовете, като например на идем за турножи CPU-то, важат и за рутера. Ще ги разгледаме тия атаки малко по-нататък. Няма да е днес. В следващата лекция най-вероятно. Така, сега да разгледаме малко смятането на маските. Сега, това, което виждате и тук е
когато вие тук сте клиенти на адреса, точно това, което ти казваш, ние забелязваме, че нашия адрес е тук е така 63, 44, 96, 17, ние тук като endpoint с това нещо, endpoint, това, което ще ни се получи е, че този адрес ще ни се изчисти тази част, като ние endpoint само това, което е от тези битчета на тапка, т.е. след тази жълта маска. Само за тях ние знаем, че трябва да бъдем на това нещо. Тоест, останалата част не интересува, тези битва не ги променяме, защото това не е част от мрежовата маска. Казваме, взема този IP адрес, това не е IP адрес, това не е репрезентацията. До този бит тук, до края, където е 96, ние не променяме нищо. След него взимаме тази част и е едва. Ясно? Нямам, че да се не е този част, тя е седмици. Така. Следващата ни част е Broadcast-а, пак същата ситуация, само че тук ще ни се получат единици. Идеята е да почистим, разбирате? В единия случай към нули, в другия случай към единици, за да видим на кое ни е адрес. Което, когато е с последното число, е много лесно, защото то става или 0 или 255. Обаче, когато нежната ми маска е по-малко от 24, нещата малко се разменят и така. След малко ще ви отворя един терминал, ще ви го покажа това нещо. Да, това... някакви въпроси тук по това? Следно, с Orbame или XOR? Не, не трябва да е XOR, трябва да е Orb, защото иначе... Иначе ще ги обърне там. Да. Грешно, сега ще го оправя. Най-вероятно и предния път съм казал, сега ще го оправя и не съм го оправил. Така. Хоп. Така. След малко ще направим почивка, само да обясня някакво неща. Сега, нека да сделаме мрежова маска след 16. След 16 ни казва, че има от 0 до 255 тук, от 0 до 255 тук. Тоест в първите два октета, в първите 16 бита, имаме единички. Това ни е цялата след 16. Ако искаме ние да я разделим на по-малки префикси, ето как би изглеждало, ако вземем една слеж 17, т.е. добавим още един бит към мрежовата маска, реално ще разделим на две части нашата мрежа. Ако добавим още два бита, да добавим слеж 18, ще вземем една четвъртинка. Това разбирате ли? Как мрежа. По този начин, това се има предвид под това, че една IP-менеджайпът е такова ви дава иерархично адресиране, защото слеж 16, една мрежа, която е слеж 16, винаги е съставен от по-малките си мрежи, т.е. по-малките мрежови маски вътре в себе си. Ясно? Добре. Иерархията идва от... тези IP адреси не можете сами да си ги избирате. Това е нещо, което не е много хубаво за вас. Има една организация, Internet Assigned Numbers and Authority, IANA, и тя управлява цялата адресация в интернет. Съответно, MAC адреси, IP адреси, IPv4, IPv6 адреси, port numbers, всички тия неща си ги реквестват през IANA. Обаче, тъй като една организация е малко тъпо да се да анулира целия интернет, да господства целия интернет, това, което се случва е, че имате локални за всеки един континент други организации, които се грижат за определени IP адреси, определени мрежи. Като в случая, тук сме избрали да ви кажем, че 42.00.8 е дадена на RIPE. Какво е RIPE? Ще го обясня след малко. RIPE локира на български лир, където е Local Internet Registry. Ето е тази след 19 мрежа. Нашия Local Internet Registry си заделя за бизнес клиенти е тази след 20 мрежа, която е, забележете как се случват нещата, значи имаме 42.00.8 мрежа. В нея, част от нея, е това 42.12.224.0.19. Как е част от нея? След мъчко ще го покажа на терминала, за да сте сигурни, че не ви лъжа. И след това, в това 42.12.224, реално имате тази мрежа 42.12.240.20. Нашия български лид блокира на клиента си банка или коя си, една по-малка след 24 мрежа, която е 241. От 240 това е втората мрежа, която взимаме. Банката локира за някакви собствени сървъри една мрежа след 25, което са тук 128 адреса.
И тук в съответния сървър имаме вдигнат един IP адрес, който е с мрежна маска /32. Тази /32 маска означава, че той има видимост само на този IP адрес, за всички останали IP адреси от тази мрежа, така или иначе трябва да се обърне към рутера си. Така ограничавате на къде да отиде този трафик. И сега да го разгледаме това нещо малко по-ясно. Интернета ви е цялата мрежа 000/0. Там 4 милиарда адреса. Има някакъв блок 42, което са ви 16 милиона адреса. В тази свеж 19 мрежа имате 8000 адреса и така летаем до сървъра. Как? Сега да ги проверим тия неща, защото не трябва да ми вярвате така blindly. Така, консоли и setting switch presentation. Така. И да вземем мрежата. Тук /8. Така. Сега, това, което се вижда тук е, че вие имате, ето е тази мрежа, което е, ето е този адрес, който има мрежова маска 255.000, защото е /8. Така, това wildcard в момента не ни интересува. Това, което гледаме е мрежата ни /8, първия IP адрес в нея, който може да бъде, и максималния IP адрес, който може да имате в нея, и кой е broadcast. Колко IP адреса имате в тая мрежа. След това, като вземем /19, и сега хоп, това, което се вижда е, че ето това нещо, тази мрежа, имате първи адрес 224, последен адрес 255. Тоест имате този рейндж от... в първия случай имаме рейндж, който ни е от 001 до 255, 255, 254. Този рейндж вече го виждате. Ако искате байнери, виждате го дясно, байнерито как изглежда. 000 до 1001, така байнери. Същата ситуация имате вече надолу в след 19-та, където 19-та ви дава един рейндж, който е от 12-224 до 12-255. И сега това нещо го променяме до какво беше? 240-020. При което виждаме, че 12-240 е част от този рейндж, който ни е от 12-224 до 12-255. Виждате, че това е вътре. Това рейндж. Следващата стъпка вече е в този рейндж от 240-255, който имаме, да изберем някаква мрежа. Тук беше 241-19 не беше? 241 предния слайд. Не, да, 241-24, окей. Така. Сега, 241 ни дава IP адреси от 1 до 254 само в себе си. Сега, и тук като дадем вече 25, забележете, че вече няма нужда да сменям първите октети, първите числа. Това, което се случи, е, че виждаме, че имаме от 1 до 126 адрес само в този префикс. Вече не се променят предните неща. И когато му дадем вече /32, очевидно ще ви се получи просто промяна на маската, нищо повече. Това е един адрес. Сега става ли ясно как работи графичната структура на IP? Добре. Последен слайд преди почивката. Така. Идеята е, че в интернет имате много мрежи, различни. И вие не знаете кое е на къде. Съответно, вътре в едно ISP, ISP-то се грижи за собствените си мрежи и ви дава на вас IP адрес, мрежова маска и гейтвей. Вие за вас целият интернет минава през този гейтвей, с изключение на тия машини, които са в локалната мрежа. Нищо повече. От там нататък рутера, той трябва да знае коя мрежа му е на кой интерфейс. От ляво и дясно. Съответно, когато един трафик е насочен за към адреси, които са в тази мрежа, за която му е на един след на този интерфейс, той няма нужда да копира трафика на другия интерфейс. Абсолютно също като свича. Свича, като знае, че даден MAC адрес се намира на единия му код, той не копира трафика към другите си подове, а го оставя само там, където го е научил, че е там. Не е така. Както беше с uplink подовете на свича, там знае, че трябва да изпрати пакета на другите,
когато дойде някакъв пакет там. В случая тук имате два интерфейса на рутера. От лявата му страна имате една мрежа. Всички пакети, които са с мрежова маска, една дестинация, която е в тази мрежа, т.е. пасват на мрежовата маска, остават от тази страна. Всичко, което е с дестинация, друга мрежа, която не е от това, рутера трябва да го изкопира от другата страна. Но за да го изкопира, то Destination MAC адреса на този IP пакет, и това, което го носим отдолу Layer 2, трябва да бъде MAC адреса на рутера. Защото ако го изпратите към някакъв друг MAC адрес, то другия не е рутер и не е длъжен да прави каквото и да е с този пакет. Ако не използваме почтальон, за да изпратим маратоните, а използваме едно циганче, но циганчето не е длъжно да изпрати кашончето до химическия, то може да си го вземе и си тръгне. Така? Абсолютно същата ситуация. Ако вие не го изпратите на правилния рутер в случая, не е гарантирано, че ще отиде където и да е. Добре, правим почивка.